Виж ги, насрали са се от страх. Скиве, Берлинската стена. Отиваме на екскурзия в ГДР-то и там в ГФР-то. Правиме пачките и се връщаме в това кафе. Играта свършва чак, когато сам се предадеш. Този път няма да го направя. Когато искаш да надхитриш машината, играта ти блокира. Това е тилт. Game over. Курне ме.